В хода на работата стана ясно, че голямите задачи, която си бяхме поставили, накрая да има строго разпределение на това, на какви цени е работено по всеки конкретен обект, има ли претенции държавата към тези цени, т.е. ще имаме ли намаление от тези цени, което не бихме платили на изпълнителите, до там комисията нямаше как да достигне по две причини. Краткото време срещу огромния обем информация, наистина огромен. И второто е, че за подобна задача се изискват доста по-голям брой инженери и ценовици, каквито в комисията обективно нямаше. Две-три неща се открояват в този доклад. Те са написани естествено накрая като изводи. В останалата си част доклада казва неща, които ние отдавна знаехме, именно, че голямата част от ремонтите всъщност представляват основен ремонт, строеж по смисъла на Закона за устройството на територията. Комисията ги е разделила по този начин и спрямо него виждате, че ако не виждате всъщност, аз да ви кажа какво виждам, 3 милиарда 106 милиона общо заварени такива договори, т.е. това е заварената дупка в бюджета. Нали? Тук, за да малко в по-спокойна обстановка да обясна, тя дупката в бюджета си съществуваше още като поехме в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. От тях 79.2% са приети за основни ремонти. Нещо, което фигурира и в доклада, който съм внасял тук пред вас. И тук регионалната комисия с изключително професионални народни представители, които помнят всичко и си спомнят, че в този доклад специално беше обърнато внимание на това, че част от обектите ще бъдат основен ремонт или ново строителство изцяло на съоръжения към пътя, така че имаше нужда от решението на Народното събрание. Ако да ги нямаше тия проблеми и надскачването на обема, ние нямаше никога да сме влезли в Народното събрание. И сега към изводите, защото това също е част от онова, което направи тази комисия и за което аз съм и благодарен. Тя ясно разграничи тези две групи. Ясно показа, че дефицитът от 3 милиарда и 100 милиона е заварен дефицит. Числовом и словом, това пише в този доклад. И даде следните, как да кажа, напътствия или изводи, които са много важни. Първото, че е необходимо ново законодателство. Нещо, което съм споделял и тук през вас. Необходимо е ново законодателство за инфраструктурните обекти. Това е записано в края на доклада, там където са изводите. Ще ги видите, когато имате копия от тях. Второ, че са необходими законодателни изменения, за да може да се регламентират всички обекти по 34-те договора, съобразно, за да станат законни спрямо ЗУТ. Ще цитирам, доклада е подчертано и оградено като много важен извод, т.е. това нещо фигурира на две места. На две места колегите са казали изключително важното нещо, че единствената възможност за преодоляването на допуснатите несъответствия с изискванията на ЗУТ е органите на изпълнителната власт да бъдат подпомогнати от Народното събрание посредством съответната законодателна дейност. С други думи, това, което комисията казва, преведено на още по-ясен език, е, че тези обекти не могат просто да бъдат захвърлени и забравени. Това ще бъде гигантска разруха, това ще бъде гигантска загуба на държавата. Държавата
трябва да вземе и със специален акт да си ги Народно събрание, да си урегулира, като естествено първо ги провери, както за качество, така и за безопасност, тъй като това са много важни обекти. Следващото така много важно напътствие, което дава комисията, е, че ако искаме да достигнем до абсолютно точни изчисления на коя фирма колко точно трябва да се плати, то това може да се направи от нова комисия по остойностяване на реално извършените СМР. Също накратко казвам, има го изписано доста по-обстойно и накрая казват, че е добре да се привлекат органите на ДНСК, които за разлика от тази комисия са органи по правоприлагане по ЗУТ и всъщност тяхното мнение ще е от изключителна полза за управянето на тези обекти, т.е. за кои ще се обявят за незаконни, кои ще се обявят за търпими и така нататък. Също така препоръчва да се дадат на Агенцията за държавен и финансова инспекция, където аз мисля, че те са имали такъв сигнал в миналото. Така или иначе, мисля, че министъра на финансите ще го изпрати. Лично аз в този доклад никъде не се третира въпрос за престъпления, а това нещо беше чуто при представянето му. Никъде не се говори за прокуратура, каквото също аз чух, но за да бъдем наясно кой от коя страна на барикадата е, съм дал доклада, дори в проектния му вид, заедно с приложенията, защото този доклад заедно с приложенията беше закачен на сървър страна на Министерството на финансите, от който ние като тази комисия, тя е обща, тя е между мен и финансовия министър, беше споделен на сървър, така че всичко, което беше споделено с мене, аз го споделих с прокуратурата и с надеждата, че в случай, че се открият такива нарушения, защото и аз като чух за тръбата и аз реших, че това е някакво страшно престъпление. Да, аз ще се направя, че не разбирам какво казвате. Но искам да кажа следното. Ще помоля само да привършим и колеги без диалог в залата. Ами, съжалявам, че повече време, господин Ананиев, но вие сам разбирате, че този доклад е кръглен камък и неговата цел беше да подпомогне процеса, в който още през април започнахме с вас да работим, а именно разплитането на въпросите за ТРП договорите и за натрупаните задължения по тях. Пак да подчертая, и вие като съвносител, и аз като инспиратор на това нещо, но и министър-председател, и министър на финансите, които бяха държани в течение на всяка една дума и всеки един проект в процеса, който се дискутираше, бяха и с мен ясно, че става дума за законно проведени процедури по ЗОП преди доста време, 18-20 година, и за законно сключени договори. Тоест ние не оспорваме и не казваме, че това са незаконни договори. Става дума, че са възложени възлагания над размера, който е позволявал закона, и второ, че са направени строежи в рамките на иначе текущите ремонти и поддръжката.